В момента, който вляза тук, затворя вратата, света остава отвън. Аз оставам с кратуната, моите си мисли и някак си, наистина, кратуните ме пренаредиха отвътре навън. Почнах да виждам по различен начин всичко около мене. И нямам заявка за нещо, кой знае какво правя, но знам, че създавайки тази кратуна, влагам себе си и всичките свои естетически виждания, моето виждане за красота, за визия и така нататък. Не ползвам чужди модели, именно за това дори не искам да се влияя, да остане всичко, което е вътре в мен, да излезе върху кратуната. Аз съм кратуните, кратуните съм аз. Ние се създаваме взаимно, което е факт. Като излезем извън кратуните, аз съм си един съвсем обикновен човек. Имам си един много търпелив съпруг, имам си едно прекрасно дете и безкрайно много обичам природата и там се чувствам най-комфортно, най-свободно. Просто да застана за 5 минути, едно оглеждане на това, което е около мен, ми е достатъчно да ме зареди. Една кратуна, когато е готова, тя вътре не е частица от мен. Изцяло сама, защото когато работя, толкова съм посветена. То не е концентрация, то е много особено. Едно вглъбяване, като сякаш лично вътре в себе си. И процесът, който се случва, излиза от мен към кратуната и наистина не е частица, много голяма част. И не става дума за една. Това е всяка кратуна. Може да ми отнеме 6 дни, може да ми отнеме 7 дни. Не мога да работя нон-стоп, обаче в момента, който седна, вероятно е като някаква химия или копче, което се включва. Аз отново изключвам света отвън, хващам си кратуната и си започва нашата комуникация. Те са много са особени. Човек, когато ги гледа, вижда нещо съвсем нормално. Кратуна, естествена, а пък на мен миризмата ми. Те имат всичките някаква специфична формата, повърхността. Всеки един детайл е абсолютно съвършенство. Нещо, което всъщност само в природата го има. И аз някак си се опитвам това съвършенство да го имплантирам с моята фантазия в нещо, което има форма и свети съответно след това. Хубаво е да има човек колебания, хубаво е да не се взима на сериозно, хубаво е да няма огромно самочувствие, но да си вярва и за същото време да прави нещата така, че той е на някакво ниво, което трябва да му надскочи. С всяка следваща да става по-добър, с всяка следваща да показва неща, които преди това не е показал. Това е творчеството, за мен това има смисъл. Всичко останало е механично, рутина, от която аз бягам, не искам да ми се случва, защото в такъв момент сама ще спра и няма да искам да ги правя повече. Не искам да ме хваща еднаквост, целенасоченост, преднамереност и така нататък. Тая спонтанност, която имам в момента, искам да си остана, да я запазя, за да мога да правя нещата по начин, който ги правя в момента. Бъдете различни. Доверявайте се на себе си, не дейте да гоните другите. Не дейте да копирате, не бъдете това, което ви идва отвътре. Ако не ви идва отвътре, просто не го правете. Това е моето послание. Аз съм Борислава и съм български творец.